Здравейте, хора! Днес ще играем на Football Strike. Отново, ако сте ми гледали предишните видеа. Чакаме да заредим. Много силно! Много беше силно. Плей. Прием. Добре, това е лесно. Това е буквално най-лесното. Сега спадаме срещу човек. И се пада Мустафа. Пада се Мустафа. Нека да го видим този. Там, морите. Спасибо. Гол. Yes. Гол, мор. Yes. Гол, бе. 1-0. Yes. Гол. Yes, 2-0. Добре. Гол, бе, 3-0, малък с гол. Йоуин. Мустафа, бегай надолу, брат. По-слаб си. Лък. Охаре стига да е. Ой, хубаво. Аре, май. Да, за тук сме. Чакайте. Изпадаме срещу Чарлес. Не знам как се казва. Ама аз го прочитам Чарлес. Добре. Това от първия път изпуснам буквално. Не. Греда. Yes. Аут. И средата. Буквално го бих в средата и не га спаси. Моля, това е била слабака. Yes! 2-0. Браво, бе! Той с какво браво, аз го спасих. Аз контролирам моя играч. Бегай ти, Чарлес, надолу и ти с по-слаб от мен. Кандок. Не. Добре. И Логан. Не знам как се чете, читам го Логан. Добре, от първи път изпусна. Много леко е. Лъкна за въртулки. Не. Да, бе. Какво? Добре. Yes! Гол, бе, гол. Гол, бе, 3-1, бе, слаб си, бе. Моля те. Нямам през ръцете. Нямам буквално през ръцете. 4-2. И ти си по-слаб от мен, но те на добре си. По-слаб си. Добре, бе, брат. Какво трябва да отидем? Добре, де. Тук още не мога, бе. И играем срещу Ана. Ето, това е момиче. Това ще го бием без проблем. Ще го бием, бе.
Айде бе, кой лес ясно. Yes. Yes. Yes! 2-0, бе. Не. Добре. Как му минава? 3-0. Моля. Добре. Получавам парички. О, нов. Нямам толкова пари, извинявай, брат, но нямам. Играем направо, рискувам от тук, то няма смисъл. Рискувам много ясно. Николос. Не, Джиколос. Не знам. Николос. Не знам. Yes! Кой лес ясно. Брат, мен... What? Както да е. Ама иначе не ме излъжава това. Затова не мога да не се прави. Без това му да въртя по 2 гола. Бе. Така, моля. Моля го губим. Наистина. Добре. Сега, моля, 150 км. Моля се, 150 км, бе. Баси ненормално. Добре? Добре. Всички ти са заети, бе. Пак респам това. Да, бе. Рабона. Гол с Рабона. Кой е лев ясен, бе? Кой е лев? Добре. Yes, моля, как да си. Ти не си позволяш ли си, бе? Мале, 2-1 е басо. Не, бе, защо, бе? Мале, 150 км. Браво, бе, 2-2, буквално 124 км. Бям 3-0 за Юз. Айде, получавам 500 парички. 2950. Мале, всички ли са заети или какво там? Вече мога за тука. И получавам 2500, аз имам 5450, ако убием. И се падам също мален глас 537. Не знам. Да, бе, да. Да, бе. Как го вкарах в долното го... Да, бе, да. Ми го направо с 200. Но, бърто ми без 200 км буквално. Гледай, аз как... Арно. Моля! Нема пък. Yes! Молите. Не! Как ме бие, бе, ретарен? Вземаха ми 2500. Това, брат, ми ги бие с 150 км. Ясно, че правим така. Молей. Бе, кой това е Себастиан?
Брат, и така не ги бе буквално. С 130-150 км в час бе, брат. Сега ти видите как не ги бия това. Гледайте, с 150 км не ги бия. Да. Така го може това от... Мали 148. Сега не го спасвам. Йес! Лев яшен, бе. Ай да не казвам глупости. И гол! Добре, бе, бием. Хора, това ще от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се към банката и харесайте видеото. Това е от мен. Чао!